Жениш за Лоли дори на шега. И на шега да не ви е хрумнало да ги хабите за глупости. Петри! Ти си била! Че кой друг? Успокой се, това беше преди 20 години. Защо не ми каза нищо? Казах ти, нали ти пратих писмо? С най-добри намерения. Но след като с Лоли не се разделихте, помислих, че после сте се сдобрили. Писмото пристигна вчера. Оплачи се в пощата. Направих го с най-добри намерения. Знаеш, че не съм способна да скрия истината. Постъпих така заради теб и мен, заради приятелството, което ни свързваше. Разбира се. Дори на шега. Не би ми хрумнало да ти навредя. Как така Лоли ми е изневерила? Дали си се объркала? Да, възможно е. Може да съм се объркала, макар че не изглеждаше така, когато от прозорците се разхвърчаха дрехи и колата започна да се клати. Петри! Добре де, спокойно. Нищо не съм казала. Знаеш, че не обичам да критикувам, но тъща ти видя всичко. Според мен, тя я подстрекаваше. Вещицата не ме харесваше. Предпочиташе онзи, месар. А той беше противен дърт сваляч, глупак. Преувеличаваш, разликата ви е 4 години. Пък и сваляч. Всички бяхте такива. Освен това, беше бизнесмен. Така е. Виж, Мариано, сега Лоли може да се е променила, но тогава си беше разпусната. Нямаше задръжки, излизаше всеки срещан. Не обиждай семейството ми. Освен Криспола. Не я може. Добре, въпросът е приключен. Изобщо не е приключен. Не ми каза какво си видяла. Всъщност, не видях кой знае какво. Помня, че тъща ти говореше, че не си струва да излиза с теб, да те остави, да те забрави, че си беден като църковна мишка. По същество! Добре, ето какво. Щом ти си тръгна, тя започна да пие. Танцуваше с всички момчета. И майка я насърчаваше. Изченгието? Ами да. С портокалчо? Лоли харесваше мъже с униформи. No manners in this damn city. Затова модалните глаголи не се използват. Престани, това е петото съобщение от нея. Би ли оставил телефона за малко? Вече... Или ще се отнасяш сериозно, или се махам. Наистина си голяма досадница. Какво щях да кажа? Лаура, ти си Лаура. Понякога това ми идва малко в повече. Тръгваш ли? Не сме свършили. Контролното е утре. Хайде, Лаура, погледни през прозореца. Какво виждаш? Аз виждам прекрасен ден и честно казано между модалните глаголи и Айтана бих избрал Айтана. И да искам да погледна през прозореца не мога, защото един ексхибиционист ми пречи. Това, което знам е, че се държите като деца. Сигурно, може и така да е, но си прекарваме чудесно. Какво щях да кажа? Може ли да отида така на картинг? Ще бъде забавно. Картинг? Да. Нали се сещаш едно от нещата, които не правих с теб? Но сега ще направя с Айтана. Между другото, планираме да ходим и на ресторант и трябва да предупредя, че ще закъснеем с 1 час. Не се плаши, явно не си бил на ресторант. Не, Лаура, толкова изискан и с жена като Айтана никога. Телефонът ми? Ние с Кристиян често вечеряме навън и сме свикнали да ходим на ресторант. Сигурно, но еднообразието е лошо нещо. Трябва някак да го преодолеете. Да, Рафа. Обаждах се и преди Рафаел Санчес. Не, всъщност исках... Момент, исках да отложа резервацията за по-късно. Да, с около час. Да. Добре, чудесно. Да, не, пак за двама.
Разбира се.